тайм с Houdini. – 98,3 FM, вие сте с гласът на Бургас, започва Prime Time с Houdini. Тази вечер е специална, защото ми гостува един човек, който работи в професия победител. Той е работохолик, но и знае как да разпуска, носи сърце на шампиони, знае какво иска и как да го постигне. 4-кратен носител на наградата Рапър на годината на 359 Hip Hop Awards, победител в реалити шоуто Звездни стажанти. Музикалният му каталог включва 3 студийни албума. Стоп. Братле, ще заболи устата, докато ме представиш. Не, братле, със сигурност ще кажа. Имаш десетки хитове, братле, и името ти стои, братле, до много важни хора, брат. Губени глави, братле, абсурд и още 1000 души, братле. Артист, актьор, шоумен, играч, дами и господа, малки и големи, при мен отличника на Шарлопов, Явор Янакив, кмета на Аспарухово, Пъфа и варенския шампион 100 кила. Как си, брат ми? Както и дуетната половинка на Рик Рос, бейби. Тук избягах малко от цялата схема, това ще му прекъсна. Бях си го подготвил. Много се радвам, че съм на гости, брат. Знам, че супер заети. Да, първо да кажа здравейте на всички. Бургас, килата майка и поздравя. Тази вечер съм на гости във вашия клуб Кашмир, където ще се раздавам с момчета от Худжи Фейм, както Фенг, така и неговото лице, брат ми. Брат ми, Houdini, брате. Houdini in the house, точно така. И съм тук специално за вашето предаване. Благодаря, че ме поканихте. Много благодарим, че си тук, братле. Моля, благодаря за поканата още веднъж. Как се чувстваш тази година, брат? Пак ти ударната. В смисъл, четвърти път Рапър на годината, победител в Звездни стажанти. Да ти кажа честно, аз не се влия от титлите, защото според мен това е временно понятие и нали утре, ако не спечеля Рапър на годината или не бях спечелил Звездни стажанти, това нищо не променя в моя хъз за работа. Доволен съм, че ме забелязаха и спечелих, разбира се, но нека да напомня, че аз спечелих това предаване, защото бях себе си. Така че не очаквайте хората да променя себе си и да ми напомнят, че аз съм уж рол модел, нали, т.е. човек, от който ще взимат пример. Не забравяйте, че аз съм лошия пример и лошия пример, който е без образование, попаднал сам в живота и се опитал да се случат нещата по нормалния начин. Така че не очаквайте аз да се превърна в Дева Мария след спечелването на предаването. Аз просто ще остана себе си така, както усещам живота. Така го спечелих и предаването. Така че радвам се, че спечелих, но това не променя нищо в моя характер. Напротив, определено ми казва, остани себе. Следяхме го, братле, предаването. Ти си хъсвър по рождение, братле, ориентираш се много бързо в обстановката, попиваш нова информация. Какво е най-важното нещо, което научи от господин Шарлопов? От господин Шарлопов имам да уча още колкото звезди има на небето, толкова уроци имам да взема. Това, което сега на този етап, нали, така като впечатление, може би, защото той така подсказа, че иска да бъде моят ментор и се надявам, че за напред ще започнем да ме учи. Това, което той ми показа, е нещо, което и аз много добре знам, а именно да си много коректен, много честен към хората, отворен към нови контакти и разбира се, да бъдеш усмихнат и да обичаш живота. Там, доколко съм гледал серията, имаше някакви пак странни търкания, някакви хора, някакви коментари правяха. Намери ли се някакви, не знам, ти с повечето хора предполагам, че се познава преди това, някакви да се преоткрил в някое нещо? Не, всъщност в предаването не познавах никой от преди това. Единствено, нали, с Руд Колева съм бил в... Що се не, в картицата. Картицата, всъщност средите ни не са... Не, преди, защото с музиката е свързано. То хубаво, ама тя живее в чужбина. Нали, тя живее в чужбина. Тя Руд се занимава с страшно такива огромни проекти, които изискват и Япония. Те и нови, и стари, тя е много добър просто изпълнител, просто нейните неща са по-чувствени и меланхолични и затова не сме свикнали да присъства в клубовете. Тук в България, брате, аз гледам, че тя някаква си гони точно щатските, точно това в щатите, което се слуша и песните си има точно разбира се, Япония, щатите, Европа, тя обикаля адски много. Така че, честно ти кажа, нямах там някой, който е опознавам. А стана някой с някой голям приятел? Да. Станах много голям приятел с Тити Папазов, с Алекс Сърчеджиева, станах приятел с Денди, с господин Сърбенов, с Мартина Вачкова също, разбира се. Аз имам огромно уважение към хората, братле, и такъв, нали, единствено там с хората, които не разбирах защо ме хейтват, няма ми споменавам имената. Ние точно това се говорихме с теб при Слънчак, като беше, те в началото ми се стори, че подцениха там доста. Точно, да, имаше такова подценяване, което на мен ми свърши страхотно
страхотна услуга, защото след това те разбраха колко е тежко да си Project Manager и как въобще не случайно съм спечелил първата емисия. Хубавото беше, че аз станах първия Project Manager, спечелих първата месия и последната. Това е върта, секси игра играта. Добре, бил си част от супер големи успешни организации, смисъл R&B Records. Сега обаче си независим. Работиш с собствен екип, точно в този ред на мисли, нали, да организираш хората. Нали, вече си имаш свой екип, между другото, в който има супер можещи братле. Какво е да взимаш такива решения? Кое е правилно, кое не е? Всичко е опит, човече. В началото всичко е опит и разбира се усет в нещата. Нали? В началото естествено, че допускаш грешки, всяко, нали, и то всяко едно ниво на живота ти е начало, нали? Защото ти свикваш да работиш в една среда, обаче ако искаш да се развиваш, бързо я променяш. И всичко това, което си научил за предната среда, почва да не ти върши работа за новото, защото е необятна земя. Нали? Така говоря, нали, просто, как се казваш, метафорично, нали, за да можеш да разбереш. Да. Така че решенията хубаво да ги Да, но е хубаво да ги взимаш такъв съвсем като мъж, да седнеш и да помислиш как това би рефлектирало за напреде, как нали, би ти допринесло печалба, на никой да не вредиш, естествено, едно от най-важните, преди каквото правиш, но не прави сечено на другите, нали? Защото това в един момент ще ти се върне на тебе. Когато най-малко имаш нужда, някой ти прави сечено, разбираш. Така че бъдете коректни, честни и търсете нещо, в което да сте много добри, да сте най-добрите и когато имат нужда от него хората да избират вас. Абсолютно, на 100% отговора. Да, разбираш, така ще го формулирам. Аз някои от момчета ги познавам, той екипа, той си нараства такъв и доста организира вече цялата схема, човек. Аз всъщност колко време се познавам с теб, примерно 5-6 години, нещо такова, ама виж нещата как се развиват, човек. До преди 5-6 години нямаше никаква сцена. Аз спомням сме ходили, братле, някакви участия, ето няма никой, брат. Тогава нямаше и рап, развиваше. И се спомнях, сме стояли в студиото, сме си говорили някакви неща и сега нещата как се променят. Много яко. Аз се кефеш от бизнеса, шоу бизнеса, мисля, че в някаква възходяща такава позиция върви нагоре. Учат се хората, смисъл, че вече... Да, учат се, но не се заблуждавате. Пълно е с много масовка, които са one day wonder и, нали, всъщност нямат никакво отношение, никакво присъствие и, нали, не си разбират от работа, но те са временни такива моменти. Ние сме бегачи на дълги разстояния и тези неща ще ги преживеем. И се надявам наистина да има повече хора, така, които да вземат опита, да обогатят сцената, защото всъщност най-печелим всички, когато има хитове и така. Аз мисля, че няма да ги има тия паузи, като преди нас. В един момент вървяха нещата, после има някаква пауза, дупка 5 години. Да, обаче сега си мисля, че няма да ги има тия неща. Поради проста причина, че тя музиката много се промени вече. Много се промени и става много ефтина. Преди имаше хитове, скъпо, но... Не, и много ефтина стана като продукция. Да, днеска има, утре няма. И отделно като продукция. Записа си го правиш къщи, видеото го снимаш в телефона. А преди за да направиш един албум, ти трябваше или човек, или 40-50 хиляди за еди си клоси, още 50 за еди си клоси, студио, еди си клоси и така бързо се отказваха хората да записват, защото, нали, ако не можеш да го изпълниш тази част, ще скараш пари там за няколко часа в студиото, а после... И до там, да. А сега вече може на домашно условие, въпреки че ние говорим за продукт, който е за пазара, класации. Знам, вече трябва наистина. Да, човек ти миксира песента, трябва ти сериозно човек. Много малко хора знаят, че един мастеринг е 1000. Те много хора бъркат мастеринга и с миксирането и това е... Мастеринг, микс... Някъде го обясня, че... Бит, текст, всичко това са пари, човек. В щатите това много пари, брат. Да. Тук в България е... Дори за видеото има човек, който ще трябва да избере дрехите и стайлинга, т.е. стайлинг, и там пари. Грим, ако си жена, пак там пари. Даже ако си мъж, разбира се, за да ти изглежда перфектна картинката. Това е якото в щатите, за всяко нещо си има човек. Тук проблема е, че за съжаление, просто поради проста причина, че нямаме възможност, всичко го правим, правиш 5 неща едновременно, то затова някой път някак да се получи да стане най-доброто. Ама така. А поне знаем каква е правилната посока и това е обикаля. И го правим с желание, братле, така че нищо не може да ни спре. Много ясно, братле. Ти обикаляш супер много клубове, пълниш 100% имаш някаква интересна история. Моля, почушнеш някаква интересна история. Така някаква забавна честно 100% мога, обаче, братле, в момента ме фащаш да идвам от пъти и още главата ми е в колата и на светофара давам дясно. И нали също така в момента страшно много силна история. Имам хора.
Опитвам се, но да, ще минем нататък. Ако сете нещо, ще я Не, направо, брате, знаеш какво ще направим? Сега ще чуем една песничка и след това... Коя песен си подготвил? Аз съм подготвил нещо по-старичко. Ще чуем цяла нощ с 100 кила и Лора Караджова. Мега якото парче, между другото. Аз после... Та вече ще можете да го чуете. Аз съм подготвил такова нещо, ще ти покажа. Та вече ще можете всички чуете, всички бургазли да го чуят в клуб Кашмир. Заповядайте, ние сме там. И пускаме парчето. Добре, айде. Родени сме от Варна, майка, много здраво. Прайм тайм с Ходини. 98,3 FM, вие сте с Prime Time с Ходини, гостуваме Килата, майка и разговорчето става мега свежичко, братле. Йо. Скоро гледах някакво интервю за ти, Дария, мисля, че за една телевизия, няма споменам, и стана дума за този лагер, който ще правиш. Я кажи две думички набързо. Точно така, всъщност каузата ми в Звездни стажанти беше да изкарам пари, за да възобновя един великотърновски лагер в Аспарухово. И понеже там ми се случили едни от най-големите емоции, нали, като дете, реших така, викам, това за намерение, дайте да направим нещо го такова. След като го спечелих, разбрах, че Министерството са отворени да ми го дадат за 10 години. В едно предаване с един от Министерството. Да, той стана сега вече мой работник, защото те от Министерството го уволниха. Защо така? Няма да взема коментар, но определено наистина не трябва така да се прави. Те му Айде да не влизам в това, защото може да стигне в национален ефир и да се обидят. Но определено не е по коректния начин. Да. Така повечето неща, които са... Както и да е, той вече работи за нас, за лагера. Така че няма никакви проблем. Лагер ще бъде с една специална подточка. В него ще се влизат само хора, които са си подобрили успеха от миналата година. Шестиците от Велико Търново ще могат да влизат в топ сезона. Петиците също и четворките. А за тези, които имат така желание, но все пак нали ни лъжат и не си променят успеха, ще им оставяме септември или ранния май, зависимост как се справят. Там ще може да се влия с бележник. Мислиме от до година вече, нали, тази година си го спрятаме, нали, да си го направим и от до година вече да пускаме свободно деца. Се намира в района Спарухово и ще направим един детски лагер, който се казва 100 слънца за 100 деца и от 100 кила. 100 кила, бебе. Точно така. Между другото, в този ред на мисли, братле, ти преди години в Приморско ми беше подарил тази шапка. Помня, братле, супер. И аз след тук един подарък съм ти взел, защото след като се влиза с бележник, братле, носи един бележник, защото знам, че не си от тези хора, ето... не е мисля, че са... Не е твоя, обаче той ще е новият ти бележник, брат, който, нали, не си от тези хора, ето си мисля, че всичко са научили, братле, ще има да се учиш още много неща, братле. Ето 100 кила, бейби, нали, аз съм попълнил някаква малка част, братле. И тук да си попълваш, братле, оценките отличните, защото определено си отличник, поне последните години, братле, със сигурност и забележките обаче, брати, отсъстват. Единственото, което искам да знаеш, най-важното е отзаре. Ученикът няма право да участва в хазартни игри, да пуши, да употребява наркотични средства и алкохол. Това искам да го запомниш, братле, и ти го подарявам. Мерси, благодаря за подаръка и аз определено съм от тези ученици, които не правят тези неща. И единствените ми отсъствия мисля, че са от плажовете за сега, така че обещавам много бързо да се върна на тях. Ученическата ми книжка за голямата ми... В Аспарухово, братле, се влиза с... точно не си влезли, братле. Благодаря за подаръка, майка. Братле, дай ми топ 3 на неща, които слушаш в момента в колата. В момента слушам DJ Khaled, I got the keys. Този цар на интернета, братле, той е навсякъде. Той от снапчатове, братле, Инстаграм е навсякъде. Той знае как да се дига. Знаеш, ще прекъснах топ 3 начи DJ Khaled. DJ Khaled, featuring Jay-Z, Future, I got the keys. Сега да се замисля... На Дрейк новия слушаш ли го Вюс? Да, слушам го там, One Dance, много макеф парчето. Много е добро, наистина. Такова отпускащо, готино, наистина. I like it. Мисля, че пак някакви там рекорди с стояние на първо място. Там е така неясна работа. Сеща се, че колко сме далече от грамите. А там едно грамите изхранва цял живот. Сеща се. Представяш си грами. Представяш ти 4 награди, които ги имаш за рапър на годината, братле. Рик Рос е 7 пъти номиниран за грами, брат. Смятай. И имам песен с него, което е вау. Малко са, между другото, хората, които български изпълнители, които шамарат, нали, той с DMX, братле, с снопарата, братле. Ти с Рик Рос. Кръшъл конфликт. Да, Кръшъл конфликт, братле. Слушам Кръшъл конфликт, братле. Силно съм бил на 13.
когато изкараха първата им песен Showdown. Сега съм на 18, брат. Сега съм на 30. Но смятай, представяш си, те Showdown се казваш парчето. Те ги знаех, сигурно супер много време преди Шумара запише с тях. Това беше батияката награда. Чакай, във Варна някакви супер много музика, брате. Много музика. Аз, между другото, брат ми като беше в Германия и покрай него много захапах такъв салфа. Защото такива, нали, ние сме в Карнобат, нали, Бургас, тук и някакъв се слушаш по-такъв рап, Wu-Tang, Cypress Hill, някакви такива неща, а пък Варна винаги този салфа, братле. И там докара някакви албуми, брат, някакви 200 албуми докара, брате, на Сири. И от тогава, брат, като захапах. 36 Мафия, много Limit Records, Cash Money Records, всичко това излезе от Варна. Много човек. От Варна и Стара Загора, между другото, също много слушат. Да, точно тогава играчите правеха песник на Cape One и на Cape One с Twista и с Рей Шалана. Това парче го знам. Как се казваше? Нещо Cheetown. Cheetown, точно беше, да. Нещо такова. Добре, като ставим, нали, музиката на страна, наскоро с Spec Shop направихте някакъв нов магазин за дрехи, нали? Отделно. Точно така, Panda Shop с бургерите, братле, и Panda Shop сега. Да, правя бургери, правя сандвичи, правя бургери за Бумбургерс, правя сандвичи за Люшев и правя дрехи за Panda Shop Варна. Това е новата ми марка. Всички, които идват във Варна, заповядайте на Сливница 10, за да ви освежа. Даже може ли телефона, извиняйте, имам няколко... Може ли телефона? Имам няколко рими, които са за Panda Shop-а. Чай сега се пробвам дали ги израпирам. Това магазин е за най-свежите дрежки. Вкарваме DGK, Hype, Supra и разбира се фенски на 100 кила, нали, които могат за моите фенове да са такова. Имам много готини кълъв. С аспекта отдавна си бачкаш. Аз съм ходил в магазин си, 100 кила си има, там редовно си. Навсякъде, ето какво е. Ето как звучи последното за Suspect. Свежите дрежки за Panda Shop. Свежите дрежки носим табели, слънце пече, а гърба ми се бели, в колата редя се аз бели дантели, танцувам с миски и техните лели. Искам кинти, търся кеш, ти до мен да се опреш, да се начешеш и от кеф да умреш. И ходиш в Panda Shop, щом искаш си фреш. Палим летеш към играта годеш, секса обичам го бърз и горещ. Килата ми викат от Варна са мой. Представам унези дет нямат покой, сухи излизат дори в порой. Закона най-често забите на хой. Килата, майка! Много ясно, братле. Тук-що чухте нещо, което може би ще го чуете по-нататък, братле. Ексклюзивно Prime Time с Ходини, братле. Prime Time с Ходини, motherfuckers. Абе, ти си 15 години на сцената, брат ми. Как се оцелява толкова дълго време? Смисъл, какво му да кажеш на тези, които сега тръгват по това път? 15 години, брат. Patient, търпение. И здраво бачкане. Това е единственото за тези години. Брата, не съм справил един ден да си мисля, че днеска ще почивам. Брат, ти си ми разказвал някакви неща, обаче хора са ми разказвали за те как си бачкал наистина, брате. В уния гладните години, брате. Да. Как си карал хората, смисъл не си карал, ти си стоял, брате, за да събереш клуба, т.е. собственика, за да е доволен от тебе, да те види, че пълниш заведение, такива неща си правил, брате. Точно така, с мегафон съм минал по улиците, брате, да го говоря. Ма така са правил, брате. Какво е ли не? Няма нещо, което не съм правил, аз имам много трудно, ма е срам от нещо. Много трудно ме досрамява от нещо. Поздравя на Френк. И бачкам с страшен хъз, брата. Аз си поставям, фокусирам се, поставям си цел и веднага след това тръгвам да я гоня, разбираш. Няма значение. В този живот трябва да разберете, че няма нещо, което не може. Няма такова нещо. Дори ако днеска си зададеш, че ще бъдеш космонавт. Дори днеска го решаваш, братле. На 25-6 години си. Днеска казваш. На 35 ще си, братле. От една година ще отделиш за всички скокове. Бънджита, парашути, от самолет, от за да пребрегнеш страха. Да. Втората година ще отидеш от втората до петата да учиш технология, терминология и всичко. И след 10 години, братле, като миниш всичките тестове и натискаш всеки един ден да си там. И ти вече даже като си го приел, така ще кажеш, аз преди 10 години исках да съм там, пък сега съм вече там. Вече съм там, да. Бах ти ялкото, брат. Така че, това нещо не мога да разбера как живееме още зле в тази държава, моя мама. Не знам, човек, не знаеш защо, човек, защото хората, братле, между другото, тук си... То не е само тук, то навсякъде. Трябва да си поставиш нещо в живота, не го сливаш, брат. Не е каквото мама и тати са ти заложили, братле, трябва да е така. Или някой, нали, там по правилата, брат. То не са закони, брат. Това е твоя живот и трябва да си го
Точно така. Не живейте по очакванията на хората. Живейте по вашите очаквания, защото ако трябва да бъдем реалисти, ние до 18 годишна възраст нямаме никакви права. След това, да речем, до 25 годишна възраст трупаме опит, опарва ни живота, гледаме, учим се. Едва на 25 години, нали, почваме така наречения самостоятелен живот. Бате, ако ти умираш на 80 и да речем след 50, нали, си вече улегнал, нали, и не си толкова активен, да речем 60, хайде. Да. Значи от 25 до 60 са едва 35 години. Хора, това е нищо. Да, разберете ме. Така че действайте си, мечтайте, дързайте и още да ни е срам какво правите. С те клишета, той клише, нали, такова, колкото по-възрастен ставаш, нали, един вид по-бързо ти минава времето, ама не е така, брат, защото все повече неща искаш да направиш и не ти стига времето според мен, точно заради това. Ами не ти стига, ако стоиш у вас и чакаш да стане. Защото идват и още идеи, братле, времето. Само, че съм забелязал, братле, че идват идеите, почваш да ги правиш и, братле, имаш повече време преди ти. Просто когато си фокусиран, нещата стават много организирано при тебе. Почваш да гониш точно целите и пренебрегваш всичко, което ти губи времето, лежането, тъпотиите и всяко. И в един момент ти кажеш, баси, аз преди стоях цял ден на леглото и нямах никакво време. Днеска нали, вече тренирам, пея, записвам, работя. И имам още 2 часа, ще направя нещо. Някакси живота е много странен. Залежиш ли се, минава бързо. Просто... Играеш ли, живееш ли, имаш време. Човек, това мозъка е като някакво животинче, трябва да го потомиш по някакъв начин, брат, и това е смисъл. Да. За да работи по дадена частота, човек. И викаш, човек, правиш 1000 работи, имаш 2 часа свободни, а някой път, братле, имаш 2 часа свободни, обаче... Не, си мислиш, че си заед, нищо не правиш и нямаш време. Да, нямаш време. Ти си кажеш, нямам никакво време. Това е, както ти кажа, човек трябва да организирам в този живот, брат. Въпросът е кога ще се сети. Да, може всеки. Брат, тук имаме една рубрика така с бързи въпросчета, ти задавам и ти ми отговаряш бързичко. Да. Имаме няколко такива като за теб, брат. Добре. Първото нещо, което правиш сутрин. Мия си очите и зъбите. Това е нормално. Много ясно, че е нормално, брат. Добре, манджата или скарата, брат? Скарата. Кучешката или аздачката? И двете. Принципно, като задавам такъв въпрос... Не, аз съм за секса, братле. Аздачи, аз чукам на крак прав. Тъй, че направо където фана, какво да стане, бомбао. Добре, 3 любими филма, брат. 3 любими филма, сега ще се запълня, защото искам наистина да ви оставя така нещо за зрителите, евентуално, ако не се огледа. Значи първия на Хайп Уилямс казва се Бели, което в превод означава Коремс, заедно с DMX, Method Man, Nas, T-Boss от TLC. Как го убиха то с Method Man с пушката помпа, брате. Big Boy от Outkast, иматски много. Да. Играта с Майкъл Дъглас, много интересен филм всъщност. Там ето през цялото време си мислиш, че такова дето накрая се оказа, че е организирано. И например изкуплението Шоушенк, ще ви кажа една зверска класика, където са взривите. Много голям. Много голям филм. Стивън Кинг там между... Иначе имам още един италиански, който се казваше Бела... Забравя го за едно момченце и баща му, които нацистите ги нападат и той лъжи, че детето си през цялото време, че играят игра и ако я спечелят и не го намерят, играят игра, която е на кренец, той криеше детето си в концлагер от германците и му казваше, ако не ни намерят и такова, накрая ще им дадат танк. Защото такова, накрая бащата почина, детето го намериха американците и то беше на танка и кръщеше, значи спечелихме, тате, спечелихме. Много тъжен филм, много драматичен. И ви казвам, че... Филми, брат. И те правят добри филми, европейци. Бела, как беше? Мана е много тъжен филм. Наистина този филм, например, така много отворил в моята душа и с така съзнание, мъката, драмата и да бъда състрадателен. Честно ви казвам, филм, който дори сега като говоря, нали, вътрешно се чувствам така много странно. Аз колкото и тъпо звучи някакъв път, брателе, ще спускам сълзичка, като си гледам някакъв. Просто съм си такъв. То не е до тъпо. Има и такива песни, брателият, наистина, като ги слушам, брат, и честно ти казвам, преживявам го, човек. Напротив, не трябва да се страхуват хората. В днешно време виждам, че ги е страх да показват емоции. Мъжете се правят на твърди, такива неебателни, жените се правят на дръж ми шапката и натуват се. Абе, чакайте, хора, ние сме хора, бе. Не се притеснявайте да си покажете чувствата, да спреш някой да кажеш, харесваш
ми, да му се усмихнеш, да контактуваш. Стига, трябва да бъдем по-отворени. Едни джуки, един гребен не те прави като човек. Утре излиза нова с нови джуки, с нов гребен и с 15 години по-млада от тебе. Трябва да се научите да бъдете по-дълбоки и да намерите човешкото в себе си, да общувате, защото това ти прави близки. Нали? Повечето това се забравя, че аз имам контакти с 4 годишни до 84 годишни, разбираш ли ме? И всичкото това е защото не ме притеснява да си покажа емоциите. Да кажа здрасти, да се усмихна, да се базикна с някой, да отклон, дори да страдам нещо с него, нали? Си имам близки хора също. Според мен, ако притесняваш, братле, още нямаше да се на това ниво. Разбира се, не трябва да... Защото те неща наистина затварят по някакъв начин. Емоциите не трябва да се крият, хора. Показвайте се емоциите, това ни прави различни от животните. Имам един въпрос, той е според мен абсолютно излишен, защото му се струва, че знам какво ще кажеш. На човек на дато или човек на нето си, брат? На дато, братле. Така, че е излишен. Аз съм ес от всяка. И сега, братле, добре, света е нападнат от зомбита, братле, какво ще правиш ти? Почвам да и го играя зомби, за да не ме нападнат мене. Влизаш в роля ли, братле? Да, фараона. Добре, ако утре те хвърлят на някакъв самотен остров, можеш да вземеш само 3 албума, да слушаш, кои щяха с те? Аз съм така възпитаник на B.I.G. и Pimp C, братле, и определено... Кеш Мъни, да. Не, Кеш Мъни... Кеш Мъни, нали, BG? Не, B.I.G. Notorious B.I.G, да. И UGK и Bad Boy Entertainment. Те неща, даже ако случайно имаш парчето на B.I.G. и Total Can't You See... Тук го нямам, на UGK имам някакви парчета, между другото. Аз това исках да писна, защото е много ляпо, много тежкарско. Но да, избери нещо, което ти пожелаеш. Ще чуем след малко. Добре, любима твоя песен? Кенчо си на Total. Да, тя е доста добра. Ако имаш интернет връзка, може да я набавиш случайно. Братлека, в интернет в Бургас, като става. Добре. Много добра песен, наистина. И последно, 100 кила е. 100 кила Явор Янакиев, който мина през момента, в който го наричаха Пъфа, и така все още ми викат моите приятели от Варна. След това 100 кила стана емблема на различните, емблема на хората, които гонят своето, емблема на доброто, мога да кажа, и може би емблема на хората, които искат да разчитат само на себе си в този живот и да могат да вярват в себе си и да се опитат да се случи нещо. Надявам се и така ме приемат хората. Нещо време виждам адски много малки деца, които са супер надъхани от присъствието ми, разбираш? Идват и такива, 100 кила, искам да ти кажа, аз съм ти фен, искам да ти кажа тая песен, искам да ти кажа той, искам да ти кажа... И братле, много ме надъхва това нещо. Виждам, че те искат да ми се докажат, което моментално, нали, ми действа аз да му кажа: да, супер, я ти видя бележника, той що и така, що ти слушай майка си, слушай баща си, как се отнасяш с приятелите. Сеш се, защото те като от мене веднага го поемат. Много ясно е. Казвам, не се прави така. Отговорност, брат. Да, отговорност е, но въпреки това не търсете в мене да бъда пример. Аз съм лошия пример, не го забравяйте. Нали, никога няма да... Аз съм живеел от едно право. Никога не прави на хората нещо, на което ти не искаш да ти правят. Това е много важно. Защото лафа всичко се връща, не е случайен. Така че прави добро, бъди оптимист, бъди усмихнат. Ако някой те хейтва и, нали, да, няма проблеми. Това е абсолютно супер, нормално. можеш да спестиш нерето. Винаги можеш да му сипиш една кофа и да ги яде. Разбира се, щом не се е разбрал, че може да запази мнението да продължи, защото най-тъпи са тези, дето идват, нали, от никъде си господин бай 3 точки и идва да ми обясня, ти рапля, ала Пинко, ти къде беше 15 години, бе? Че като се напиеш, даже и играеш кючеци. Айдеш да ме питаш мене дали е рап. Ами я ги питам тези нашите българи, където гърците ни затвориха границите. Сега какви българи сте вие, бе? Какви българи сте, дето някои от вас са ми викали цигани, а вие сега си продавате газовете на гърците за една почивка? Ще ви серам на отношението с извинение. Значи много съм изнервен на българите в Гърция в момента, защото ние имаме туризъм, който умира, а българските инвеститори са набили живота си.
Не, че те са много добри и се отнасят както трябва. Не, обаче става въпрос за едно затваряне на граници преди 6 месеца, в които ние имахме бахти загубите, нали, от българската търговия, а сега нашите продажници, българите в кавички, дето слагат етикет, той е циганин, той е... Ами ти къв си, бе, продади си газа, бе. Ако бяха патриотите ни от при 100 и колко и 50 години, тук щяха да те удушат, бе. Какво ми ходиш в Гърция? Къде отиеш там да слагаш пари в това, бе? Не ти ли е наясно, че имаме нужда от българска икономика? Тук е бата такава смешка, че като някой дойде да ми се меси в работата, ми идва да му забие обувката ми в газа му. Тук са компетентните за всичко, брат. Завърш 17 висше образование, брате, И е абсолютно смешно. Ако идваш да даваш някакъв пример, ела те видя първо къв си ти си и какъв пример си дал ти. Нали, ако идваш да ми обясняваш за той, дай първо се представи ти къв си, че я те послушам. И ако си бай никой, тогава си просто продължи. Ще нямаме нужда от този вайб. Ние сме артисти, хора, имаме нужда от готиния вайб, имаме нужда от усмивки, от готини разбирания, емоции, различни. Трябва да го предадем и на хората, брат. Няма нужда от твоята злоба, от твоята некомпетентност и хилядите ти, нали, забележки. Fuck you! Ако не ти харесва, подминавай, бро. Така правя аз. С брат ми се говорихме точно, вие при щатика се уважават изпълнителите. Аз те изпълнителите, те феновете ги уважават хората, братле, ама това е, защото всеки си знае мястото, братле, и всеки знае какво прави. Разбира се. Супер се радвам, че първото познавам, братле, второ, че ми беше на гости и аз те мога ти пожелая само успехи, аз съм убеден, че още много, братле. Имам какво да покажа, да знаят, че съм подготвил съм страшни изненади. Братле, ние сме много надъхани и ние имаме какво да им покажем, братле, много ясно. Точно така, има едно парче, което съвсем скоро ще излезе, то е Featuring Funk, a.k.a. брат ти. И искам да го, ако е удобно, да го пуснем, за да поздравим нашите фенове и да им кажем, че скоро ще има видео. Поздравя на всички BMW фенове, поздравя на всички фенове на високите скорости. Аз съм 100 кила, бейби. Поздрави от Бургас и тази вечер ви чакам в Кашмир. Мир! Това от нас тази вечер в Кашмир. Може да ни слушате на 98,3 FM, а цялото предаване гледате в канала ни в YouTube Prime Time with Houdini. Аз и килата ви желаем хубава вечер. Слушаме Фенк, Фит, 100 кила и Бавареца, бейби.